Медицинския университет Варна бе домакин на 8-то издание на практическия курс «Отоларингологика практика», който стартира още през 2005 година. В фокуса на събитието събрало множество специалисти от областта на ушно-носно-гърлените болести във Варна е антимикробната терапия. Такава ни е специалността, че броят на инфекциозните състояния е голям. Има голямо значение и за амбулаторната практика, както и за клиничната практика и за хирургията. И без антибиотично лечение на времето това е една била доста смъртоносна специалност. След откриването на антибиотиците и въвеждането им в практиката, парадигмата се променя. Много заболявания, които на времето са били лекувани хирургично с различна степен на успеваемост, не са под контрола на антибиотиците. Това не означава, че войната е спечелена. Напротив, има злоупотреба с антибиотици, има неправилна употреба на антибиотици, които пък подхранват следващия проблем в нашата специалност и изобщо за съвременната медицина, антибиотичната резистентност. Така че антибиотика е едно мощно оръжие, което обаче трябва да познаваме и което трябва да използваме разумно, а не за щяло и не щяло. Специалистите са основателно притеснени, тъй като при настоящите темпове на развитие в световен мащаб до 2050 година антибиотичната резистентност може да доведе до 10 милиона смъртни случаи годишно и до огромни финансови загуби. Форумът стана повод за вълнуваща среща на доайенът на УНГ хирургията у нас, професор Иван Ценев, с негови ученици. Професор Ценев е първият хирург, провел кохлеарна имплантация у нас още през 1999 година. Ако се върнем ретроспективно, прегледаме онова, което съм работил, трябва да ви кажа, че на мен ми доставяше удоволствие. Цяла нощ съм стоял и най-жестокият момент беше, когато вече трябва да извада от трупната коза, да извада системата, слухови кости си, тя се скъса. Тогава ми идваше да се хвърля от 18-ти етаж на лабораторията. Беше, да, хем трагично, хем смешно, хем се научих поне анатомията на ухото да познавам. Доцент Сапунджиев, практическият курс по оториноларингология става повод за среща на професор Ценев с негови ученици, между които сте и вие. Какво бихте му казали? Благодаря за вдъхновението, за мотивацията, за познанието, за подкрепата, която и до момента не отказвам. Доенът на оториноларингологията в България, професор Ценев, е дал страшно много на цялото в момента активно поколение оториноларинголози в България. Като се замисля малко назад, огромен брой от силно активните, особено в хирургическата дейност в момента колеги, са негови ученици. За принос в научно-изследователската дейност и подпомагане на академичното развитие на специалистите, професор Ценев бе удостоен със званието Signum Laudis на Медицинския университет Варна. Вълнението и радостта на професор Ценев от срещата с негови ученици са искрени. Ето какво им пожела той. Трябва да четат. Всеки ден. Сине ди ние. Да няма ден без нещо да си направил. Преди малко попитахме професор Ценев какво би пожелал на своите ученици. Знаете ли какво ни отговори? Да четат още. Какво бихте му пожелали вие? Аз първо бих искал да кажа, че това е човека, който винаги е палил в нас искрата за науката. С неговия аристократизъм и мащабност в науката и в нашата професия, той винаги ни е дал едно чувство за елитарност, да бъдем горди, че сме ушинос гърлолекари. Така че може на него специално бих му пожелал дълголетие, защото винаги е бил нашето вдъхновение и опора в професията и колкото дни има възможност да бъдем заедно с него.